И от Френдли Бара. Айде, лоурайдер, гума. Тази няма да ме слуша. Тази няма да ме слуша. Да. Както казах, тази няма да ме слуша. Тук ще страдам. Скачаме ли на последния чекпоинт? И когато говорих с Адам и го питах аз ще участвам ли, той каза, че всъщност си направят подбора на база на, как да кажа, trusty people, хора, на които могат да вярват. И така че съм щастлив, че съм един от тях. Тя въобще не спира, да. Последният чекпоинт, гледайте сега. Уи! Кара-кара. Клип. Дайте клип. Да, тя въобще не спира. Точно така. Тя въобще не спира. Обаче ти ако не спреш и почва да реве. Както и още 2-3 ми. Но това е. Двойни стандарти. Аз ще ви пусна един клип, като дойде един интересен момент. Имаше един G-Fred, в който беше забранено. Тя на мен ми се скара за това, че съм взел един автомобил от улицата. На един от последните, на едно от последните състезания, тя взе абсолютно същия автомобил и не каза нищо. Ние всичките вече, нали, вече имаше правила, че трябва да взимаме само колите, които са в трафика. Тя въпреки това взе автомобил, който се спамва на едно определено място. Всичките, абсолютно всичките, изкарахме G-Fred-а с гуми. Тя го изкара с автомобил от улицата. И нищо, нали, абсолютно никакъв проблем. Вижте този звук на RS7B. Fun fact, RS7B, спам код в онлайн, LE7B. Ето и другия, S80RR. Пълен метраж. И си спомням как ме храниха мен тогава в чата, че съм бил взел къстъм автомобил от улицата. При положение, че тогава още нямаше правило. Реално беше първия път в Homecoming, когато го играхме, с къстъм трафик. И не бяха уточнили какво се смята за къстъм трафик и какво не. Не, аз не го харесвам. Флаш, айде, чат F. Винаги мълча. Толкова много ги мраза. Едно дребе. Къде си твоя Юранус? Ситин Юранус. Айде, къде бе? Чичко. О? Есперанто. Благодаря. Отрънта на глок. Това пъпте не върви. А ние между другото есперанто не сме вкарали. Тай, кой има чип за дрифт? Да. Ето ти го, Адръчо. Ме бутай. Интересно, че като че ли автомобилите имат малко по-добри хендлинги на последния. Бенни бой, трябва да го настигне. Трябва да го настигне, искам да влезна в топ 20. Не смяташ, че ни трябва. Защо? Е такъв жълт-оранжев за служебен за такситата. Фокът няма табелка горе. Ихо! Това какво беше? GB200 или Мишели?
Тоник ли зад мене? Не. Яко страдам. Мисли за хоста. GT500, да. Бручко, мерси за хоста. И с претенции няма да искат. Стига, есперантото е хубаво. Есперантото още повече, че... Не, на Роман Каба, но той е ептен места. Уф, браво ли да няма спирачки. Бърса обаче, като трябва да спираш, гледай сега. Недозавиване, липса на спирачки. Точно заради е такъв браулер пострадах на един рандомо. Какво при Сара ми стана? Още тя минава на всяко обиколка по един същ начин, на еднакво разстояние стените всеки път. Да, тя е точно като бъл. Те си играят тук 24-7. Трябва харна тяко. Клендера. Аз играя за кеф. Не ми все тая дали ще спечели, дали няма. Те 15 човека от тук реално са брутални трайхардери. Преди не беше така, преди беше доста по-фан сервер. Аз заради това и напоследък вече някакси онлайн състезанията. Тя не чака никой, да. Не дей да ми свириш. Нямам нищо незаконно в мене, няма да спрам. Как е тлича Сара Диджитал, нещо от сърта беше. Сакурай. Виж оправдание, лагнах се. Ай, па не ми пук. Сакурай също е готин. Много приятен автомобил. Аз пък ще затворя, няма да те пусна. Си мислиш, че толкова лесно можеш да ме минеш. Бени бой на 20 секунди пред мене. Минаме. Бени бой на 16 секунди пред мене. 14. Следващия зад мене Чин. Браво. Не е най-лошото нещо. Чиното е хубав автомобил. Много харесвам. В инспектор гаджет колата не беше ли точно такава? Колата на инспектор гаджет. Точно така беше. Бени бой дръпна 15 секунди. Аз се целя в това 20-то място. С него ще съм хепи. Косар К95. Да, хубава клавиатура. Аз ползвам такава. Така, Керс Джестер. Сега гледайте какво се случва като натисна клаксон. Вижте, чакайте. Намеря място. Ей тук. Не бе. Това му е Керса. Тоник? Ей, Тоник! Добре, хипс 80 прото. Къде си, Бени Бой? Идвам за тебе. Грандма. Нямам идея къде е Грандма. Но той си взе, и той пазарски такова, си взе си на косачка. Бени Бой на 2 секунди. Изпреварих ли го? Изпреварих ли Бени Боя? Да? Да! Така, следващата ми цяло на 3 минути пред мене.
Това е Кондорео. Място, найс. Пикадор. Обикновения. Освен това, те карат с аналогов импорт. Аз съм с клавиатура. Нямам контрол върху... Поне в момента не съм си играл до нагласа. Нямам контрол върху аналоговите настройки на дъста. Това е пикадор. И при мен, примерно, като натисна газ, значи газ на 100%. Ей, този лок, махни се от тука! Махни се! Иха! Бенибой 9 секунди пенетратор. Това не ми харесва. 10 секунди. Пикадор Локо. Стой там. А, Пикадор Локо. Това е гадно. Това баварец ме изненава много неприятен. Завива повече, отколкото нормално завива. Да, да, те повече са с контролер. Някаква гума страдаща тук, сенокосачка и тя. Да, и Сара, и Бров, и... Я, уи-уи! Имаме уи-уи. Потринг сабре. Господине, убийте! Карате без регистрационен номер. Крайно време е да спрете. Спрете, господине! Може да не спирате. Дай, че имате преден номер. Не ме бутай, не ме бутай, не ме бутай! Бутай ме. Няма регистрационен номер, спред. Бакалиер. Една определена част от мен вече въобще няма усещам, затова... Ще гледам леко да се понадигна в един определен момент. Definitely getting free bits. И виж, веднага му пишат в чата, шшшш, да говориш. А това пък какво е Веспер? Това за съвте го виждам, защото е Веспер. Той дали ще смее да бусне след малко. Абсолютно има глас, точно такъв глас има, да. Те, между другото, никой не е виждал. Като нищо. Как смених колата? Да, ето, хоп! Смених колата.
Ето го, Мерит! Ето го, Мерит! Класик стоп кар! Ето вижте каква обиколка с Мерит мога да направя. Може ли да я накарах и те питах дори коя тая кола? Той беше сам. Не, аз не съм админ на сервера, не? На всеки му се сменя колата. Ето, оп, виждаш ли? Следваща обиколка, следваща автомобил. Виж колко обиколки съм направил до сега. 522. Но е хубаво, че така се мислят. Не, не. Мисля, че Файречето беше казал, че е виждал някъде по Инстаграм и така нататък. Че носил очила и някакви такива истории си беше измислял. Има снимки в Твитър. Няма бе. Стига бе. Прати ми линк да видя. Ох. Схванаха ми се. Можех да пина. Дилетант. Това са нерви. А трябва да си приятел, за да ги гледаш снимките ли? Сета. Ага! Тясно! Виж го, какво е сладичко това. А това какво беше? Изкушавам се, ще натисна. Не ме интересува. Мото изчезна, грешката изчезна, поне ще видя каква е колата на Фрэнк Барнет в този момент. Можеш да ми пратиш линк на лично? Никакъв проблем, може да ми пишеш. Не би трябвало да я грижа. О, ето го! Ето го! Вижте го! Вижте го голфчето! Само колелата липсват. 20 лева. Никой не е просто за това, че ще дадат този кол. А тя продава ли се още между друго? Ще си купа още една. На първата ни върза. Скрапнах я. Ето, тук на едно и също място винаги. Как натиснеш, Чарли Рей се появява. Лагва. Ето го! Ето е моята обиколка. Бягайте от тука. Аз съм с Озирис. Няма прошка за никой. Това е най-прекрасният автомобил на света. Силност не съм те докоснал. Това е най-прекрасната кола, Озирис. Прати го на дарето, да. Уи-уи! Чат, уи-уи! Виждате ли, с Озирис от последната обиколка 39 секунди. Не! Избягах от Димон Драга. Кой си ти? Уи. Добре, това ще се изчисти ли от тук? Това меню. Виж го. Виждам как лагва, бе. Не, дали ще се изчисти. Да.
се изчисти. Прави си сърване. Нищо заслужаваш си, да видя коя е колата. Смяташ, че ще прочета съобщение на шльокавица написано? Ако го напишеш на кирилица, може и да успея да го прочета. Мисля, това е тормоз да четете нещо на шльокавица. Транслитерацията е, просто е тегава. Ето го, знаех си, че ще бъде с гегите. Знаех си, че ще бъде с гегите. Това е какво пързаля. Това е готово за механиците, by the way. Си го играят. И да сетнем мястото, да се наложи да вкараш колата горе и чак тогава да... А, не, брат, не си познат. Тук няма да минат. You shall not pass! Това е по-тежка кола. Флая с фероци. Там може само едно уи. Само, че това е туризмо, не класик, не, туризмо. Туризмо беше колата, само туризмо. Калахари, къде е монстърчето да се изразва на Калахарито? Бени на минута и нещо. Не искам да казвам нищо, но май си осигурявам мястото. Ние имаме тази кола. Туризмо се казва, само туризмо, тя от GTA 4. Имаме. Торнадо къстъм. Това е разликата на това торнадо с нормалните. Това, че това върви. По някакъв начин, май. Да се махне това мене отдолу. Колко време му трябва да се махне на това мене? И какво остават още 100? Това беше драк някакъв брутален. Изи спорт, това върви. Бемен. Айде сега пак нощ. Заем класик. Добре. Това е BMW 6-ти ли се води? Не. BMW 6-ти трябва. То бие спирачки.
Стратович. Само че това е ония другия Стратум. Хубавия. Не се замина напред, нали? Тегнахме една майна. Faction Stock Car, ето я. Сървъри си правят каквото си искат. И не може да се оплачеш. Ето ти грешка. От двата автомобила, Omnis и Tropos, предпочитам Tropos. Много по-добър. Аз Tropos го изкарах вече, как го бях кръстил отварачката. Не бе, няма да се, няма да се махне това меню отдолу. О, тонка. Какво, какво? Маля, то как бусна. Добре, сега тук в завоя ще взема да погледна. Би ли съм махнал? Меню, ресурс, монитор. Ако обичаш. Deadbringer-а. Чето си с гумата отпред, обича. Ами това беше близко. Той сам ли се завъртя? Надявам се. Привет ли на тебе? Бени Буен. Бени ми е пред мен на 3, на 3 минути. Бени, няма ли да... Ето го Face One с текстурите. Ако му сложа текстура, ще работи. То най-вероятно е махната текстура. Да гличва по този начин. Това обикновеното бъдеш. С Перси ще ми дойдете на гост. Кога бе? Аз утре съм си вкъщи, бъдове. Виж колко е брутален този. Бей, бей. Кой под мен, кой зад мен?
минала. Това е най-лесният начин, нали? Защото си шеф, че да минеш през мене. А, тия дни. Окей. Уи-уи. Чат, уи-уи. Тук ще боли. Имаме F6200. Имаме някакво дебело прасе. Здрасти, Пеймен! Къде ми свириш? Чат, уи-уи. Това го отворих прекалено много. Ей, така става. Маля тази вънка. Да, ресурса... Чита. Тази ми е къстъм. Тази това е приятна за каране. Усещам. Пробвах се на ревинга му влезна вътрешно, обаче не се е получи. Не, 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 това е хабанеро! Хабанеро! Това е хабанеро! Тъник! Тъник! Това е моето хабанеро, обиколката ми с хабанеро. Взимам внимателно тези завои, в противен случай се обръщам. Това имам предвид, вижте. Не ме бутай! Аз съм с хабанеро, уважавайте хабанеро. Имайте респект. Към гърки автомобил. И човека, който страда с него. А така. Не, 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 моля ви се. Моля не. Къде ми обиколката? Тук ли? Добре, влизам на скорост. А, не мисля, че загубих кой знае колко много тук. Хабанеро, за да разберете какво представлява хабанеро, това представлява хабанеро. А това е Юве Класик. Ето, поне ви показах какво представлява хабанеро. Ай, Бени Бой на една минута. Човека пред мен е на 3 минути. Смятайте какви са разликите. Я погледнете как ви писаряме на колко обиколки. Нещо интересна селекция автомобили се пада. Все на нея. На 582. Смятай, тя е 40 обиколки пред мен. Тоест аз няма да видя 40 автомобила. Може би най-бързите автомобили няма да ми се паднат на мене. Аз не съм я виждал до сега с багер, свинокосачка, трактор. Нали? И ми свири. Това какво е? Чавос ли е? Но не, не се е падало нищо от тези неща в момента, нали? FMJ. Прекрасен автомобил за летища. Иначе много се върти. Влизам вътрешно. Батко Брофи.
Сигурно за това нещо на нейния стрим ще ме нахранят. Аз съм сигурен. Тореро. Я гледай сега. Тореро. Аз съм сигурен, че на нейния стрим за това нещо са ме нахранили вече. За това как я затворих току-що? Ако гледате на нейния стрим, ще видите сигурно. Ще има злобен коментар по моя адрес. Имаме сърче. А, имаме гифт. 5 часа и 9, бочо. Днес за 5 часа и 9. Ще бъдем дадена на робата ми. А, не. Чичко, аз съм широк. Уважавай дебелите. Бочо, номер 7297. Кое е това момиче? Как се пише? Някой пусне линк. Ето го профи с тайм атак. Как е ли Сара? Преди се пише с линия. Абе, то не се знае дали. В смисъл, не е нормално, нали, девойка се състезава по този начин. Не ме бутай! Оставете ме! 770... Имаме ли я? 770... Не отрава с дъпста 6x6. Това ли дали може да го излъжим към този злой? Ме ме излъгаха обаче! Виж го бе, не се спря бе! Не имам предвид в магазина дали имаме. В Twitter можеш да видиш как изглежда. Аз не мога да видя. Не знам, има ли наистина снимки на Киви? Прилича на някакво неро. Не знам какво е това. Звук прилича на неро. Опа, неро е, да. И миг. Сега какво да направим миг? Казвай миг. Ще чакаш, няма да чакаш. Имам да взема чекпоинт. Какво направи? Това не стане ясно. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали?